Деветата специализирана младежка трудова борса в областта на туризма се проведе днес в Добрич. На нея присъства заместник кметът Русица Йорданова. Много приятно, че залата е пълна и предполагам, че работодателите ще намерят необходимите кадри, които ще се разберат на добрия интерес. Желая на добра част. Благодаря. Обявявам дължеството много са открита. Благодаря. В борсата се включиха над 34 фирми от хотелиерски и ресторантьорски бранш. Търсенето на кадри е огромно, заяви Васил Сивков, директор на Бюрото по труда в Добрич. По-голямо е търсенето в момента, отколкото предлагането на кадри. А в повечето случаи самите кадри, както чухте, провеждаме 10 курса за направени са вкарани 130 човека в момента, за да задоволяваме. Предприемачите имат свободни позиции във всички сфери на хотелиерски и ресторантьорски бизнес. За разлика от предходни години обаче, търсещите работа бяха чувствително по-малко. Отидах на две места сега тук и получих две предложения за работа. Да, удовлетворяват ми. Срещата е на добро ниво организирана и съм доволен. Организатор на форума е Агенцията по заетостта.